любовни цвята има, запомнете ги добре. Жълт, червен и син, това са трите важни цветове. Щом ги смесим, ето вижте, стават други цветове. Жълт с син, разбрахте вече, имаме зелен. Ако жълто с червено комбинираме сега, цвят оранжев ще получим, цвят на морков е това. А пък тези тука двата неутрални се зоват. Бял и черен се редуват, първо нощта, после ден. Син с червен, щом ние слеем, виолетов е пред нас. Червен пък с зелен и ето, цвят кафяв, но дава глас. Ако бялото с червено сместиш бързо, ей така, розово пред теб веднага ще изплува на часа. Този свят е много шарен, пълен с разни цветове. И животът е прекрасен, усмихни се, той те зове. Браво! Браво! Браво!